Светозар Чилингиров ще бъде носител на наградата на Шумен за изкуство и култура в раздела изобразително изкуство, а присъждането на наградата почти съвпадна с откриването на поредната негова самостоятелна изложба в Бургас. Художникът е роден в Шумен през вече далечната 1969 година, завършва след това Великотърновския университет Свети Свети Кирил Методи в специалност живопис. Понастоящем той е главен асистент в катедра изобразително изкуство в Шуменския университет, работи предимно в областта на изящната живопис, а негови картини са притежание на редица частни колекции в страната и в чужбина. Започваме разговора с Светлозар Чилингиров с въпроса: чувства ли се разкъсан биографично между града, в който е роден и живее сега Шумен, и Търново, където е учил? Отчасти да, отчасти да. То това е, няма как да се избегне. Там в Търново бях 5 години и там така овладях занаята. Така че естествено първите ми стъпки изобщо в сериозното рисуване са там. Няма как да ги забравя тия години. Те дават постоянно отражение върху настоящето ми. Казахте занаят. Това не принизява ли малко изобразителното изкуство и възможно ли е изобщо човек пък да се храни от него в България? Не, мисля, че не го принизява. Често се използва този израз, тази дума между колеги. Рисуването, освен на таланта и всичко това, което имаш свише, трябва и много неща да се овладеят като занаят. И всичко е свързано с много работа, с много усилия. Неизбежно е просто, както казват, занаята трябва да се овладее. Трябва да миниш при школа, трябва да се научиш на някои неща, за да продължиш напред. И да успееш да покажеш вече това, което и носиш в себе си. Имате успешни самостоятелни изложби зад граници, редица колективни авторски експозиции в страната. Къде картините ви са намирали най-добър прием от страна на критиката, от страна на публиката? Да, имал съм изложби в чужбина. Особено бях впечатлен от изложбите си в Турция. Там има много хора, които се интересуват от изкуство, посещават изложби с удоволствие, обичат да говорят за това. Има много хора, които рисуват, дори на по-зряла възраст се учат да рисуват с голямо желание. И наистина там, моето усещане е, че там съм приеман много добре. И всичко това, което съм правил там, е било посещното така много радушно и топло. Това означава ли, че с публиката в България се работи относително по-малко и тя рядко е мотивирана да присъства на всички художествени изяви, които са и достъпни, и че често пък тя ги пропуска? Трудно ми е да отговоря на този въпрос. В България може би отчасти пречи самото положение като икономическа ситуация. Така ми се струва. Често се говори за социално изключване. Мисля, че то обхваща и изобразителното изкуство влиза в това. Тоест има хора, които просто не могат да си позволят такива посещения, да търсят такива контакти. Просто живота мисля, че е доста по-тежък и това по някакъв начин влияе. Хората не мислят винаги за изкуство. Това обаче не е едно универсално извинение, което ползваме често, без да се замислим, защото пък откриването на една изложба по принцип става при отворени врати, при вход безплатен. Да, така е. Разбира се, че е така. Може би наистина трябва да се обърне повече внимание на това. То започва, разбира се, от училище. Там трябва да се натиска повече. Ми се струва, но как да стане, като примерно часовете по рисуване се повече намаляват и по музика. И така ми се струва, че държавата ще губи от това в бъдеще все повече. Ако се взрем сред предпочитаните от вас жанрове, в които творите, май доминира пейзажната живопис. А кога и при какви условия експлоатирате и други типове жанрове? Изложбата, която открих в Бургас съвсем скоро, освен на пейзажна живопис, показва ми редица платна, свързани с фигуралната композиция. Това е другия ми любим жанр. Много обичам да рисувам фигурални неща. Пейзажите обичам да работя на открито, навънка, на пленер, а пък фигуралните неща в ателието, и това е също много интересна игра за мен и удоволствие да го правя. Имате ли български художници, които харесвате като рисунък, като композиция, като стилистика? Да, много са. Много са. Първо трябва да започнем с класици, като Борис Денев, като Никола Танев, прекрасни пейзажисти и редица други след тях, Дечко Зунов. Много са наистина. Българското изобразително изкуство има чудесни художници и в миналото, и сега. Как гледате на състоянието на изобразителното изкуство днес? Разпаднато ли е то на различни конкуриращи се помежду си изкази или има в себе си някакво съзнание за единност и обща принадлежност? Не, по-скоро е разнопосочно. Така смятам. Но разбира се, факт е, че все пак голямата част от художниците в България рисуват в модерните стилове, имат така съвременен изказ. Но разбира се, има и художници като мен, които са малко по-архаични, държат на по-класическите примери, търсят своята изява там, търсят там да дадат нещо от себе си. Да ви завърна към въпроса с присъждането на наградата на Шумен за култура и изкуство в раздела изобразително изкуство, която
стана ясно, че вие сте носител. Как реагирахте на решението да бъдете удостоен с този приз и къде ви завари тази новина? Разбира се, много съм щастлив и за мен е голяма чест, че получавам тази награда. Бях номиниран от Дружеството на шуменските художници. Благодаря на всички, които тогава взеха това решение и ме подкрепиха. Научих го от съпругата ми. Тя беше разбрала от някъде и тя ми съобщи новината. Както се казва, жените винаги са по-осведомени, май. Да, така е наистина. Понеже работата ви като преподавател в Шуменския университет епископ Константин Преславски сега ви свързва с много млади рисуващи хора всеки ден. Виждате ли от тях потенциала да направят успешна кариера в визуалните изкуства и възможна ли е една така реализация тъкмо в Шумен? Да, възможно е напълно и то се доказва от наградите, които нашите студенти вземат от различни свои изяви и участия, които университета като цяло организира и не само. Постоянно се случват мероприятия, в които наши студенти участват. Съвсем скоро ще бъде открита дори изложба на нашата специалност в Констанца, в Румъния, организирана по проект с ръководител професор Чекалов. И това са възможностите да се изявят. И те го правят с голямо желание и ентусиазъм. Това са моите наблюдения. Обичат да се изявяват, да покажат себе си, своите възможности. И значи изобразителното изкуство продължава да се обновява и като лица, и като техники. Да, мисля, че да. Това е видимо. Въпреки, че както преди малко изкоментирахме, ситуацията не е толкова лесна и наистина да си художник в днешно време е много трудно. Най-вече защото всичко това е много скъпо. Ако е най-голямото предизвикателство на това човек да бъде художник и да остане такъв. Въпреки всички незгоди, проблеми и предизвикателства. Ами това е всъщност. Да успее въпреки всичките тия незгоди и предизвикателства да продължи да се занимава с изкуство и да го прави. И да държи най-вече на себе си. Да не се влияе толкова от това, което външната среда изисква, а това, което той вътрешно желая да прави.